think you should be. И коста хора, с мен ще бих Деста и днес ще ви покажа как да си направите интро от интернет. Така, първо, като за начало влизате в ето тази страница, Panzoid, ще има линк в описанието, след това си избирате интро. Аз преди малко си намерих едно и мисля, че е хубаво. И само да го намеря къде изчезна. 100% е това. Нали, натискате си го Open in Clip Maker и ви отваря в тази страница. Зарежда ви лодинг. В момента на мен ми излиза малко по-различно и на вас въобще няма да ви се... На клипчето ще лагва, но като цяло аз, ако нещо не разбирате, ще ви дам линк в описанието към моя Skype, да ме попитате. Сега, ето, изчакайте малко, че не видяхте. Fuck this. Добре, нали натискате на това и той ви вкарва тук и на 3D текст напишете примерно нещо. И след това то вече пише нещо. След това вече да. Като цяло е това. Просто това е. След това, вече след като сте го си написали там каквото си искате, натискате, нали, на това тук и Start Video Render. В момента то ще ми зарежда и ще спра клипа и когато се върнем... то бързо става. Значи ще го изчакаме и след това ще ви покажа интрото. Бум-бум. Между другото, кажете дали искате да има поредица на Raft и на Minecraft сървъра ни, с който си оцеляваме, и дам. Сигурно днес ще заснема един клип, който ще е за сървъра, но явно ще пазня видеото, защото твърде е бавно и ще се върнем след малко. Ето ни отново, където вече видеото е готово и след това искате download your video. След това, нали, изчаквате Thank you for using Panzoid, your download и starting. Ето го видеото и сега да ви покажа как се случи.